Здравейте, вие сте със сутрешното предаване Healthy Morning. Това е единствената здравна телевизия у нас, код Health TV. Днес първата тема в следващите минути, как се справят болниците в периода на пандемия, какво е здравното управление в извънредната все още ситуация в страната. Днес ще разговарям с собственик и управител на многопрофилната болница за активно лечение Света София, доктор Христо Мазнейков. Той е ортопед-травматолог с дългогодишен опит в своята област, с поредица от иновативни подходи в диагностиката, лечението и оперативната дейност, признат и в чужбина. Другият ми гост е Десислава Малинова, финансов директор на болница Света София. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много ни е приятно да ви гостуваме. Много благодаря, че сте при нас. Скоро Света София отбеляза 15-та си годишнина, така че поздравления, честито. Благодаря. И дълги години, повече бебета ви пожелах преди малко, по-малко травми, докторе. Абсолютно. И повече щастливи пациенти, това е важно. Кажете ни сега, какво беше различното през последната година, тъй като имате вече достатъчен опит с управлението на голямо болнично лечебно заведение, но в COVID-пандемията какво се промени? COVID-пандемията постави нови изисквания пред целия свят, нали, не само пред болниците. И ние в болницата, естествено, се оказахме в окото на бурята. В началото знаехме много малко за заболяването и поради тази причина и мерките, които взехме, бяха много строги. Ние нашата болница я затворихме още на 9 март, а правителството взе решение, помните, на 13 март. На 9 март взехме решение, затворихме болница, всички пациенти започнахме да им мерим температура, да ги гледаме още на входа и по този начин успяхме да предпазим персонала и хората от заразяване. Вие бяхте и първият глас или един от първите гласове, които поискаха да се обособи отделна болница за хора с COVID-19, за пациенти. Сте го чули и го знаете. Да. Разбира се, за пациенти само с коронавирус. Тази идея обаче не беше припозната от здравните власти. Аз имам приятели, за разлика от много други колеги, по цял свят. И контактувам с колегите по цял свят. Много близка приятелка ми е шефката на COVID-отделението в Сейнт Джордж Хоспитал в Лондон. И те там преживяха много тежки драми. И тя ми написа какво да не правим в болницата, за да можем да спасим повече от нашите хора. И основата на това, което направиха и китайците, опита, който имахме и от китайците, беше точно тоя. Първото и най-важно нещо е да се разделят потоците. Да няма допир в болниците, защото ние не можем да спрем да лекуваме другите хора. Да може да разделим потоците на болните и на здравите хора. И това най-добре се случва, като се направи една отделна болница, която да се грижи за тия пациенти. Когато излязахме с предложение, нали, такова да се направи една болница, ако аз не бях предложил нашата болница, щяха да кажат, гледайте го, това предлага, пък нали, има болница, па не я дава. Нали, тогава щеха да ме поставят в друго положение. По тази причина ние имаме две сгради. Решихме, че може да се събереме всички останали в старата сграда, както беше преди това, а другото да стане COVID-отделение и самата нова сграда, тя е много модерна, много добре оборудвана, има отделни входове, има за всичко е помислено, просто колко така повече време минава, виждам, нали, колко така добра функционална сграда сме изградили за всекакви положения, които могат да се случат и пандемии, и кризи и така нататък. И сега всичко все още е едната част от Света София функционира изцяло като COVID-отделение. Не. Те, значи, министъра, нали, защото министъра е принципала на всички болници, той е нашия началник, той казва какво да се случва. Те не препознаха тази идея и по тази причина заразихме всички болници. И по тази причина се изпозаразиха и много повече хора. Нали, но тогава, когато се опитаха да ме противопоставят на министър, аз им казах, че той носи отговорност. Ето сега дойдоха други власти, ако има някой, те ще му търсят сметка. Нали, аз не съм човека, който мога да каже какво да се случва, защото той има, може би, друга стратегия, не като нашата. В тази ситуация как се управлява, госпожо Малинова, финансовата част, бюджета на една болница? Много по-трудно ли стана за вас? Ами, много по трудно прогнозируемо беше, но за сметка на това успяхме, съумяхме да направим предварителни разчети, които, на база на които да стъпиме и на които да се ръководиме, така че съумяхме.
Кризата беше изключително тежка първите няколко месеца, след като държавата изцяло затвори, тъй като в един момент се случи така, че хората се оплашиха, спряха да посещават лекари, знаете, беше така силно препоръчано да се избягат болничните заведения, а пък ние за сметка на това имаме страхотни екипи и благодарение на добрият менеджмент съумяхме да запазим персонала, така че да не загубиме нито един от тях. Напротив, продължихме да се разширяваме и да разширяваме екипите ни. Няма освободени кадри. Няма освободени кадри. За наше огромно щастие. Няма кадри. Ние само най-важното не каза. Ние само веднъж взехме пари от държавата. Да. Ние си имахме и другите дейности ни вървяха и работехме нон-стоп. И не ни се наложи да взимаме пари от държавата, когато даваше 80%. 85%, да. 85%. От лимитите, които имаме. Така че ние само веднъж сме се възползвали. Другото време винаги си изпълнявахме лимитите и не ни се налагаше да търсиме пари от държавата. А като се възползвахте, като казвате това, достатъчно ефективно ли беше? Защото много хора казват, много фирми казват, че много са се забавили тези плащания. Много късно са дошли нещата, които не, са искали нас да покорият. Сега не мога да си кривиме душата, при нас не е имало проблеми. Проблемите са други, в чисто такъв план, как да ви кажа, както ви казах, аз имам много колеги, много приятели. Ще ви кажа какво се случва в Гърция, която има два пъти по-голям брутен вътрешен продукт от България. Нали, и заплатите са два пъти по-големи от нашите там. Значи, гръцкото правителство на лекарите даде 4000 евро, на сестрите даде 2000 евро. Вие вече си правете сметки от тук нататък за какво става въпрос. Сега имаше една публикация, наскоро четох информация, че тези 1000 лева, които трябва да се дават на лекарите на първа линия, са били спрени. Това вярно ли е? Не. Не, продължават, да, продължават на база на преминали пациенти, COVID пациенти, само че тук идва така огромното разделение, което направиха управляващите за първата линия, тъй като и до ден днешен няма точно и конкретно определение, така, определение за първа линия, тъй като кои са първа линия. При нас всички лекари, целият медицински персонал, всички служители на болницата реално работят с пациенти. Съответно, всички би следвало да бъдат първа линия, тъй като нямаме такива, които... Не... Самият вирус е такъв, че не можем да бъдем изолирани. Така че да започнем от там, започна противопоставянето на болнична, доболнична помощ, която продължава и към днешна дата. Така че не има нали на проблеми. Слава Богу, се умяхме благодарение на доверието на пациентите. Няма лекар, санитар, сестра. Всеки от нас е в контакт с болните. Санитара, който мие коридорите, влиза ли в контакт с пациентите? Той минава покрай тях. Лаборантите, рентгенови, клинични, всекъв вид администрация, обслужващ персонал. Ми те идват, носят ни кислороди, ние работиме, при нас са пациенти. Повечето хора в болницата, по-голямата част от персонала преминаха ли през COVID? Чисто статистически, знаете ли кое беше интересно, че може би около 20% от персонала го преминаха безсимптомно. Да, когато дойде момента за вакцинирането, януари месец, когато започна усиленото тестване, тъй като персоналът ни взе решението категорично преди да се тества, да се изследва и след това да предприеме процедурата по вакциниране, се оказа, че около 20% са го изкарали безсимптомно, което беше интересен. Ние в тази работа бехме иновативни, не разрешихме да се правят вакцини под път и на път. Най-напред казахме, че правим вакцини на хората, след като ги провериме за антитела. Проверихме и колегите, сестрите и така нататък, всички, които имаха антитела, просто не ги вакцинирахме. След 3 месеца сега ще им направим нови изследвания и когато нямат антитела, тогава се прави ваксина. Тя ваксината не се прави, нали, ако имаш антитела, тя се прави, когато нямаш достатъчно наброй антитела. Както би трябвало да бъде. Често се противопоставят държавните на частните болници. Защо мислите, че продължават? То не знам, конкуренция ли е, или по-скоро това противопоставяне и в чия полза? Това беше в началото, в лицето на някой от моите колеги. За съжаление, там има един колега, който аз много уважавам, защото той е така много добър лекар, професор Балтов, който нон-стоп, ай да частните, и аз като му казах, ето ви 400 лева, защо тогава? И тогава спряха да говорят, че и не искаме да се включваме, което не беше истина. Просто по-разумно беше да се направи една болница. Най-глупавото нещо беше да се направи Пирогов COVID болница. Нали? Това е абсолютно безумие беше.
нали, да се прави Пирогов най-голямата спешна болница, да я правиш COVID при положение, че има толкова много болници. Естествено, пък от друга страна, че болница като Пирогов, която има добре подготвени спешни кадри, е най-лесно да стане COVID болница, нали? Но това вече е друг въпрос. И по този начин обаче пък се намалиха операциите в Пирогов. Имаше и обратното предложение за така наречените чисти болници. Да останат такива абсолютно болници, в които изобщо да не се приемат случаи за COVID. Ще ви кажа във Франция. Във Франция всичките чисти операции, това се поеха от частните болници, а всичките COVID пациенти се поеха от държавните болници. Там така решиха. Тогава обаче единият от аргументите беше, че не е възможно винаги да се знае дали някой, който е прият безсимптомно или който не е разпространител на вируса. Това е така. Няма съществува, как да заради това по-разумният вариант беше за COVID болници, където да бъдат оборудвани, където да има наличната техника. Но ние за това всички пациенти ги изследвахме. Точно, нали? Който така, пациент дойде, да, ние го изследвахме и ако не е болен, тогава го приемахме. И не сме имали проблеми. Най-хубавото нещо, което се случи в нашата болница, беше, че ние не разрешихме нито един член на екипа, който работи в COVID-отделението. Ние имахме 38 легла за COVID пациенти, 31 плюс 6, 37, извинявам се, 37 легла, 6 реанимационни и 31 леглови. Нито един от хората, които работят, не се разболя от COVID вътре в отделението. Нито един. Като причината за това беше отличната организация, която се създаде. И вероятно тук на кадрите виждам, че ги има, и това са нашите сестри, които с много любов се грижиха, нали, за пациентите. И ние сложихме да работят при COVID болните най-добрите ни сестри. И поради тази причина, нали, те бяха и толкова доволни. Освен това, на 38 пациента имахме, нали, две сестри, двама лекари-специализанти, един санитар, един супервайзер, шефа на анестезиологията и още един лекар по ОМО, който се грижи, правеше си. 8 души се грижиха, нали, за цялото това отделение, и то от най-добрите ни кадри. Денонощно. И поради тази причина, нали, при нас смъртността беше много, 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 много ниска. От първата това имахме само 4 загинали. Говорихме преди малко за противопоставянето на частните и държавните болници. Преди няколко дни на гости ми беше Светослав Дойчинов, той е офталмолог, който спомена, че от години парите в държавните болници някак потъват, докато в частните управлението е много по-добро. Разликата между държавната и частната структура е единствено и само начинът на управлението. А начинът на управлението, това е начинът на харченето на пари. Добре, в края на миналата година още беше казано, че част от общинските от държавните болници са пред фалит заради много голямото доплащане отвътре от болниците за лечение на COVID болните. Какво е по-различното в управлението на средствата? Ами, пак ви казвам, разходването на средствата, които се получават. Факт е, че има недофинансиране на множество от дейностите, които са по клиничните пътеки. Това е огромен проблем изобщо за цялата здравна система. Надяваме се на това решение да започне да се мисли в тази посока и трябва да бъде решено, тъй като най-простият пример ще ви дам, този, който за сега говорим за COVID. Пътеката за COVID отне месеци, докато бъде актуализирана цената, която също не покрива разходите. Първоначалната цена беше 677 лева. Впоследствие, след месеци вдигане така на темата, я направих на цена 1200 лева. Минималният разход, но с това говорим за оптималното лечение в много кратки срокове, което е абсолютно невъзможно в COVID заболяването. Минималният разход е 1677 лева, но такъв разход не съществува. Това е, говорим за един пациент. Държавата покрива 1200 лева. Останалата част остава за сметка на болницата.
Добре, но този диалог не трябва ли да продължава да се води в такъв случай с Министерството на здравеопазването? До този момент диалог нямаше. Те ли има кой да чуе? До този момент диалог нямаше. Има единствено и само, и това не е проблем само на държавните, общинските или частните болници, това е проблем изобщо на цялата система. И докато този проблем не бъде коригиран и пътеките не бъдат остойностени наистина с реалната им стойност, няма да имаме решение на проблема и все повече и повече имайте напредвид, че сега те първо ще разберем какво е реалното състояние на здравният сектор. Сега те първо ще бъдат одитирани. И другото, много важно нещо, което Деси нали не го казва, това са доплащанията. И това при също... нас всичките доплащания минават само официално. Да. При нас наказанието, ако хваниме лекар, двама лекари сме хванали до сега, да се вземат пари под масата, е само едно и то е уволнение. В държавните болници това е практика. Всичко се взима под масата. Сега? Там не се работи на свето. И аз тук от вашата телевизия точно това призовавам и към хората, които дават такива пари. Ние трябва да се научиме в наред, че такива пари не бива да се дават. Не бива да се дават. Защо сме се научили да даваме пари? Това е въпросът. Моля? Защо са се научили българите да дават пари? Кое предизвикало това? Аз много харесвам да дават. Въпросът е да го даваш където трябва и да отива на ползу родо. Кое предизвикало това да се дават пари под масата? Не знам, липсата на достатъчно контрол или на по-добра услуга. Доплащанията са регламентирани с наредба. Има строго определена възможност за доплащания, които са в рамките от 5 до 10 позиции. Въпросът е първият, че го има разписано, но вторият проблем е също актуализацията на тези доплащания. Такава актуализация последните 5 години не е извършвана, а разходите всичките единствено и само се увеличават. Това също е огромен проблем, тъй като не може при положение, че икономиката се променя, че парите се обезценяват, ние да продължаваме да седим и да чакаме някой да подигне темата и да започне да работи в тази посока. Доплащанията също трябва да бъдат на първо място регламентирани, но на второ място и актуални, спрямо това, което наистина е стойността на лечението. Казвате, че сега ще си проличи в какво състояние всъщност е здравната ни система. На какви уроци най-тежкото да знаете, когато разговаряте на тема медицина, най-тежкият проблем, който имаме всички и който ще удари с пълна сила цялата държава. Това е липсата на кадри. Ние вече не сме оная по-социалистическа държава, в която имахме по-лекари и по-медицински сестри. Сега вече медицинските сестри физически ги няма. Над 60% от медицинските сестри са на възраст над 65 години, което означава, че до 5 години те ще излязат от системата и тогава тежко и горко на всички. Една много голяма част от лекарите. Ние на времето завършвахме с огромни, нали, завършвахме по 500 човека. Сега завършват по 50-60 човека, половината заминава за чужбина, половината млади момчета, но лекари горе-долу пак има, но сестри, санитари. И в световен мащаб, вчера четах една статистика, защото знаех, че дойда при вас, липсват 30 милиона сестри в световен мащаб. Значи проблемът не е само не на нашата територия. Не само при нас, разбира се, абсурдно, абсолютно. Само финансов стимул ли трябва да има, за да не, се привлекат не, повече не кадри е за пари. В системата? Не е въпросът в парите. Просто работата е много тежка. Работата е много тежка, трябва да бъдат насърчавани. Да ви разкажа нещо, което като вид. Нали? Трябваше ни много секретарка. Секретар. Защото от секретара, който върши моята работа, той трябва да подготвя документи, да ги гледа, да ги подготвя, аз да ги разписвам. И така нататък и пуснах обява. В същото време такът обяви и за медицински сестри. За медицински сестри 1-2, за секретарка 599. Само си представете тия 600 момичета, хубави, красиви, коя по-хубави, да станат медицински сестри. Ние ще попълним системата моментално. Така че тук не е въпрос нали, на пари. Сестринският труд е един много тежък, много така често и неблагодарен труд. Защото и ние лекарите някой път се викаме, се караме, те изнемогват, защото са малко вече. И наистина е много трудно. На сестрите е много трудно в момента. Освен сестри, има ли достатъчно санитари, например? Достатъчно лекари? Лекари, поне ние, нали, с лекари нямаме проблеми, но с сестри всичките имаме лекари. Това ви казвам, че най-те и да, кадрите. Има специалности оголени.
Сега стана модерна пулмологията. Ами няма пулмолози, защото пулмологичната пътека трябва да плащаш на пациенти, за да можеш да ги лекуваш и никой не го развива. Вие виждате тук на кадрите, че имаме басейн в болницата, имаме акваеробика и благодарение на басейна, че идва да плуват деца, да ги учиме, се умяваме да развиваме рехабилитацията на ниво. Иначе не можеш да развиваш рехабилитацията. 360 лева трябва да гледаш пациента една седмица в болницата и трябва да платиш на пациента лекло, храна и на хората, които го обслужват, да платиш заплати. Ясно е, че няма как да стане. За 360 лева за една седмица престой. Ако е чисто хотелско настаняване с услугата, която е легло, топла храна, 360 лева. И защо не изключваме всичките медицински услуги, които са включени в цената? Сега имаме министър обаче, който пък всичко му е ясно. Доктор Кацаров е човек, който е много наясно с всички проблеми в медицината. И за съжаление, времето ни е към приключване, но това да. Трябва да ви питам. Доктор Кацаров, мислите ли, тъй като той е критик на системата от дълги години, конкретно на управлението в последните години на ГЕРБ, мислите ли, че за толкова кратко време, не. Колкото е срокът на толкова кратко време ми... няма да може, но поне някакви насоки, нещо да се почне от някъде и дано... Значи, медицината е нещо, което изисква съгласие. Той обаче има съвсем различна гледна точка за абсолютно. Управлението на COVID-кризата. Медицината изисква съгласие на всички. Аз това апелирах на времето в Светло Иванов БТВ, като ме беше поканил. Там се събират всички партии, определят медицинската стратегия и казваме за коя година какво правиме. Идва първия министър, прави първата част. Идва втория, прави втората част. Така се прави в медицината. Изработва се национална стратегия и на нея се подчиняват всички партии, защото медицината няма цвят. Ние с Деси сме от партията на болните и затова винаги сме на власт. Нас няма как да ни свалят. Много ви благодаря за това, гостуване. Беше изключително удоволствие за мен. Следващия път ще ви поканим за още повече време, защото станаха много неизказани неща. Предполагам и много теми за разговор. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.